Скъпи брати и сестри, вие знаете, че много пъти сме размишлявали върху тази притча, не само по време на богослуженията, но и на библейски уроци, и при различни срещи. Не случайно казвам, сме повтаряли тези наши размишления понякога, защото казаното в тази притча е изключително важно за нас. Днес отново бих искал да насоча вниманието ви към нея от един малко по-различен зрителен ъгъл. И да подчертаем и то дебело, защото ние слушаме много едни и същи неща и сме си изградили имунитет към това да ги чуваме. Затова казвам, ще подчертая дебело някои основни моменти, които имат изключителна значимост за нас днес, съвременните християни. Когато четем тази притча, най-напред ние научаваме, че има господар. Ще го кажа по друг начин. Най-напред ние научаваме, че имаме господар. Вие знаете, че ние наричаме Исус Христос Господ или Господар. И се предполага, че когато изричаме тази титла, ние наистина вярваме и със сърцата си приемаме, че Исус Христос наистина е Господар на нашия живот. Това е особено важно. Притчата ни казва, че всички ние сме нечии. Не сме оставени сами на себе си. Но имаме Господар. И това нещо ние никога не трябва да забравяме. Ние обичаме да четем тези думи на Христос, които Той се обръща към Своите ученици и казва, не ви наричам вече слуги, но приятели. И много се радваме на това. Но приятелите, за разлика от слугите, трябва да покажат още по-голяма вярност. Така че нека на този етап да останем на това, което ни казва притчата. Всички ние имаме Господар. Да, всички ние сме призовани да се превърнем в приятели на Господаря. Да покажем към Него много по-голяма вярност, отколкото показват слугите. Да вършим всичко това, което Той иска, не поради страх, а поради любов. Това е нещо съвършено различно. Но пак казвам, нека да останем на нивото на това, което притчата ни казва. Всички ние имаме Господар. И този Господар, слушайте внимателно, определя правилата и условията. Не ние. Този Господар определя правилата и условията. Ние не разполагаме с това право. И знаете, че днес нормата е съвършено различна. Всеки един се гордее с това, че сам е Господар на собствения живот и определя правилата и условията на собственото си съществуване. Човекът днес се гордее, че неговата етика е напълно автономна. Че тя е, с други думи, антропоцентрична. Човекът е поставен в нейния център. Той е законодателят на съвременните етични норми. Жалко е, че днес, дори в църквата, ние виждаме тази тенденция да пуска все по-дълбоки и все по-дълбоки корени. Нека да го повторим още веднъж. Господарят е този, който определя правилата и условията. Не ние. И в притчата е точно така. Господарят заминава за чужбина. По свое собствено решение той дава на всеки от слугите си по различен дял и им поръчва да направят нещо с това, което им е поверено. Господарят е този, който определя сам кога ще се върне. Господарят е този, който има властта да иска сметка от слугите си. Господарят по-нататък е този, който има правото да възнаграждава. Но в същото време, Господарят е този, който има правото да наказва. Господарят, а не слугите. Другото, което е важно, което много пъти сме подчертавали, докато сме размишлявали върху тази притча, е, че Господарят дава на всички без изключение. И ние знаем, че Бог върши точно това. Той разпределя дарбите на всеки един от нас. На всеки един без изключение. Никой не е изключен от щедростта на Господаря. Никой. Дали ние забелязваме това, което сме получили? Дали ние го ценим? Дали ние правилно го използваме? Това е съвсем различен въпрос. Господарят обаче в своята щедрост
е дал на всички свои слуги дял. И има очаквания от тях. Очаквания, които се базират на това, което вече е поверено. Не очаквания, които са неоснователни, тъкмо напротив. И за това обърнете внимание. Господаря има пълното право да е възмутен, когато слугата с единия талант му казва: знам, че си човек, който жени там, където не е сял и събира там, където не е пръскал. Това естествено не е вярно. Това естествено не е вярно, защото господарят иска сметка само от онези, на които е поверил дял или дар или талант. Той не отива при чуждите слуги, за да иска от тях сметка. Той отива единствено при своите си. И от тях той иска сметка за това, което им е поверено. Господарят, освен всичко това, дава на слугите си точно толкова, колкото е необходимо и достатъчно. Неговата преценка е напълно независима и суверена. Той познава слугите си и им дава точно толкова, с колкото те могат да се справят. Не повече. Не по-малко. Затова един получава 5, друг 2, а трети 1. Не защото господарят обича различно слугите си, дава им различно, защото ги обича различно, защото по различен начин ги приема или формира отношението си към тях. Не. Именно защото ги обича, господарят дава на всеки различно. Защото познава слугите си и знае, че всеки един от тях може да се справи с определено количество от това, което е получил. Не повече и не по-малко. Господарят знае, че понякога да дадеш повече на някой, който не е готов да го получи, е неблагословение, проклятие. Причина за съсипването, а не за изграждането на този човек. И всички ние знаем това от собствения си житейски и християнски опит. Именно защото господаря обича своите слуги и не прави разлика между тях. Именно защото той ги познава добре, поверява на всеки един от тях в щедрата си любов. Само толкова, колкото е необходимо и достатъчно. И върнете внимание, след това той не изисква нещо повече от това, което може да се очаква. Нали така? Вече казахме, очакванията и изискванията на господаря са основани на това, което той вече е дал. С други думи, на това, което той е направил възможно за нас. Това е нещо, което ние трябва да осъзнаем много добре. Бог не изисква нас нищо, което не е направил възможно за нас самите, чрез благодата, която ни е дал. И ако нещо в цялата тази задача, която сме получили, не се получава, ако по някаква причина уравнението не излиза, то не е заради Бога. То е константата в уравнението. Заради нас. Защото ние сме променливата в уравнението. Променлива, която е изключително непредсказуема. Променлива, която дори математическите принципи не могат да предскажат като краен резултат. Защото при нас нещата могат да се развият от плюс безкрайност до минус безкрайност. В целия този спектър от възможности. Освен всичко друго, господарят иска слугите му да бъдат като него. Това е нещо много важно. Господарят иска слугите му да бъдат като него. Той е образецът на своите слуги. Той ме показва как трябва да се разпореждат с това, което им е поверено. Задачата, която те са получили, не е изненада за тях, защото господарят е показвал как те трябва да подхождат с това, което им се поверява. Господарят е техният пример, господарят е и техният учител, господарят ги е научил на всичко, което е необходимо да знаят. Така и с нас.
нашият учител е Христос. Той ни е научил и ни учи на всичко, от което имаме нужда. Въпросът е, ние искаме ли да бъдем научени? Искаме ли да бъдем ученици? Прилежни ли сме в това да се учим или не? Ето това е въпросът. Както казах преди малко в уравнението, Бог е константата. И най-накрая, когато говорим за Господаря, Той иска сметка за повереното. Той не пилее даровете си просто така. Той дава даровете си, за да бъдат преумножени, както много пъти сме казвали. Да бъдат преумножени. Точно както правеше Господарят. Христос правеше точно това. Той преумножаваше това, което Неговия Отец поверяваше в ръцете. Самия Той казва, няма да загубя никой от тези, които са ми поверени. А след като проповядва на множеството, Той го нахрани просто с 5 хляба и 2 риби, преумножавайки ги и засищайки глада на всички, които се бяха събрали да слушат Божието Слово. Слугите са поканени да правят същото. Това е много важно. Ако ние задържаме полученото единствено за себе си, в крайна сметка то няма да бъде полезно дори за самите нас. Благовестието по естеството си е нещо, което ни е дадено не за да бъде задържано, а за да бъде споделено. Всички ние сме го получили даром. Бог е имал грижата да направи така, че ние да чуем благата вест, че да получим този дар чрез служението на някой определен човек или на мнозина. Но този дар, пак казвам, по естеството си е такъв, че той или трябва да бъде споделен, за да бъде преумножен, или става безполезен дори за самите нас. По същия начин, по който единият талант стана безполезен за онзи слуга, който си мислеше, че ако го зарови в земята и след това го върне на господаря, господаря ще бъде доволен да каже, поне това не пропиля, което ти дадох. Не! Господарят не беше доволен. Защото по своето естество получения дар не само е такъв, който трябва да бъде споделен и преумножаван, този дар в крайна сметка няма как да бъде задържан, защото в него самия има силата и способността, всичко това, което ни е необходимо, за да бъдем като Господаря и да вършим с дъра си точно това, което вършеше и самият Той. Господарят иска сметка за това, което ни е поверено, защото то не е наше. То е Негово. Както Негово сме и самите ние. Понякога забравяме и двете страни. Ние не сме свой си, първо, и онова, което е поверено на нас, ни е поверено като настойници. То е също нещо, което не е наше, а Божие, на Господаря. И затова ние му дължим сметка на двойно основание. Първо, защото сме Негови слуги, и второ, защото това, което Той ни е поверил, не е наше, а нещо, което трябва да споделяме и промножаваме. Второ място. След като казахме, че има Господар, трябва да кажем и другото, което е неизбежно. Има слуги. И това сме ние. Едно такова послание към съвременния човек едва ли би се радвало на много голям успех. Хората искат да чуят, че са приятели. Това е хубаво, ама тие, които не са слуги, нямат никакъв шанс да бъдат приятели. Това ще ви покажа съвсем отговорно. Тие, които не са слуги, няма как да бъдат приятели. Защото Господаря, самия Господар каза на своите ученици, че е дошъл като един, който слугува. Тоест, такъв е Господаря. За да се сприятелиш с такъв човек, за да станеш подобен на него, трябва да бъдеш слуга. Ако не искаш да бъдеш слуга, не си като него и нямаш никакъв шанс да станеш негов приятел. Много просто. Така че, колкото и днес да се опитваме да подправяме повестието с повече
захар, отколкото сол, както говорихме преди две седмици. В крайна сметка истината е тази. Има Господар, има и слуги. Господарят е Христос, слугите сме ние. И ние трябва да се радваме на шанса, който сме получили да бъдем такива, а не да бъдем недоволни. Истинските слуги уважават Господаря си и му се покоряват. Любовта е нещо много важно. Ние говорим за нея днес като едно универсално заместващо послание. Да, в голяма степен е точно така. Любовта обобщава всичко, което говори закона и пророците. Обаче по какъв начин? Като изпълнява закона и пророците или като отменя закона и пророците? Като изпълнява. Ето тук е ключа. Така че слугите уважават Господаря си и му се покоряват във всичко. Не само в това, което им изнася, това, което им е изгодно, това, което е лесно за тях, и в това, което не им е изгодно, което не им изнася, както обичаме да казваме днес, което е трудно за нас. Пак защото Господарят ни е дал всичко, което е потребно, за да можем да се покорим. Естествено, борбата с гордостта не е лесна работа. Не е била лесна тогава, не е лесна и сега. И никога няма да бъде лесна. На второ място, Господар, слугите знаят, че Господарят го е грижа за тях. Това различава истинския слуга от тези, които са като слугата с единия талант. Този слуга така и не опозна Господаря си. Той не го познаваше, затова се страхуваше от него. Имаше фалшива представа за него и се страхуваше от тази представа, не от Господаря. Господаря просто беше непознат за него. Той се страхуваше от своята фалшива представа за Господаря си. Истинските слуги обаче знаят, че Господарят го е грижа за тях и той осигурява всичко, което им е потребно, за да могат да изпълнят своето поръчение. Знаят също така. И въобще не се съмняват в това, че на всеки той е дал точно толкова, колкото е потребно. Точно толкова, колкото е потребно. Затова не завиждат на другите, затова не се чувстват подценени или ощетени по някакъв начин. Те знаят, че този, който ги познава най-добре и иска тяхното добро и благо в най-пълна степен и е дал точно толкова, колкото имат нужда. Освен това, те знаят, че трябва да постъпват точно като него. Това направиха първите два маслови. Това е, което трябва да правим и всички ние. Да постъпваме точно като него, защото примерът е даден. И той не е просто един пример, който е дистанциран някъде в историята. Защото Господарят каза на своите си, че ще бъде винаги с тях до свършека на века. И той продължава да бъде с нас, неговите слуги, проповядването на Словото, чрез силата на Святия Дух и присъства в тайнството на Господната трапеза, на което всякога ни посреща. И това е празник на срещата ни с Господаря, тук и сега, за да се подготвим за окончателната среща с Него във времето, което сам Той е определил и което не знае никой друг, освен Отец. И най-накрая, това е нещо много важно, както забелязахте, едни и същи въпроси, аз се опитах да изясня от двете страни, от страната на Господаря, от страната на слугите. Мисля, че най-важното за нас е следното. Слугите знаят, че не принадлежат на себе си, а на Него. Това е много важно. Слугите знаят, че са нечии, че са Господаря. И това е определящо за тяхната идентичност, за това, кои са те. Не случайно в молитвата за подновяване на завета с Бога в кулминационната точка ние заявяваме, вече не принадлежим на себе си, а на Теб. Направи с нас каквото искаш, както искаш. Остави ни да сме изпълнени, остави ни да сме празни, дай ни всичко, не ни давай нищо и така нататък. Тази молитва е именно израз на пълната увереност в това, че Господарят ни
нашият Господар знае какво да прави с нас, защото ние сме Негови и Той е наш. Тази наша принадлежност е основополагаща за нашата идентичност като християни. Дори хората в този свят, за които понякога говорим като някакви много дистанцирани от нас, много по-лоши, отколкото ние самите сме, дори те имат това усещане, че в живота е изключително важно да принадлежиш на някого. И че тази принадлежност, в крайна сметка, ти дава една сигурност, която нищо друго не може да ти даде. Ние знаем, в семейните взаимоотношения, докато сме малки и деца, ние сме на родителите си, и те са наши родители, и тази принадлежност е ключова за нас. Ние не си даваме сметка за това, докато сме деца. Всичко това се приема от нас по подразбиране, но това съзнание да си нечи, да принадлежиш някому е нещо изключително важно за стабилността на нашето човешко съществуване. И когато ние осиротеем, когато станем сираци, когато загубим родителите си, дори тогава, когато е на доста напреднала възраст, този баланс в нашия живот се нарушава. И това е абсолютно нормално. Вече не сме на този човек. Ето защо. Независимо от всички човешки взаимоотношения и взаимовръзки, в които ние участваме, независимо от всички принадлежности, които имаме в този свят, има една принадлежност, която е по-важна от всички други и която не представя каквото и да се случи с всички останали. И това е нашата принадлежност към нашия Небесен Отец. И друг път съм ви давал пример с поета и певец Ленард Коен, който е евреен по произход. В неговите песни винаги религиозната тематика и любовната тематика са смесени по такъв начин, че човек понякога не знае за какво пее той. Религиозният мотив ли е водещ, любовният мотив ли е водещ, няма никакво значение. Ленард Коен записва последния си албум, аз съм ви разказвал този случай друг път, в кухнята си, защото е терминално болен от рак и просто оставят броени седмици живот. И този албум е изключително интересен, за някой малко потискащ, защото в него говори един човек, който е близо до прага на смъртта. И в една от песните, в които той пее, че става от масата, че напуска играта, живота е представен като игра на карти, един доста популярен образ, той се обръща и казва: I'm ready, my Lord. Готов съм, Господи. Или Господарю мой. Пак казвам, той е еврей. И в последното интервю, което той дава по повод на този албум, журналистите естествено го питат да не би да сте се обърнали към вярата, да не би нещо от вашите религиозни убеждения да се променило. Защото през живота си Ленард Коен винаги се е дистанцирал от крайните институционални прояви на религията. Той казва, чрез тази песен, чрез целия си албум, аз искам да покажа колко голяма е необходимостта на човек да принадлежи на някого. И да му се покори тогава, когато дойде края на неговия живот. Така че, дори хората, които не афишират в себе си като християни или като дълбоко религиозни по стандартния начин, кой ли е стандартния начин, казват, че тази принадлежност е особено важна. Особено, когато застанете на прага на живота и смъртта. Тогава повече от всичко, всеки един от нас, дали го казва или не го казва, това е друга работа, всеки един от нас ни се иска да сме нечи. И да знаем, че на този, на когото принадлежим, той е който ще запази живота ни, каквото и да се случва междувременно. И той е който ще ни чака отвъд, каквото и да има там. Това е особено важно. И затова, както няколко пъти тази седмица имах случай да кажа, най-важното не е какво ние помним
или дали ние помним за Бога. Ние хората помним и забравяме, можем да получим сериозни разстройства на съзнанието и на паметта. Най-важното е Бог да ни помни. Най-важно е да сме Него. Тази базисна принадлежност ни дава стабилност не само в трудностите на живота, но дори тогава, когато застанем на прага между живота и смъртта, защото тогава Господарят, на който принадлежим, ще ни каже, и дай Боже всички ние да чуем тези думи: хубаво, добър и верен слуга, над малкото си бил верен, над многото ще те поставя, влез в радостта на Господаря си. Бог да ни благослови.